Добър вечер, Наско. Утре ще е облачно, ветровито и студено. В северна България ще прехвърча сняг, по пътните настилки ще се образуват поледици. Дъжд ще превалява в южните и в източните части. Както казах вече, ще е по-студено от днес, като североизточният вятър ще засилва усещането за студ. Спиране на валежите очакваме. Днес ще ви поведем по следите на онова нещо, което ни обединява така, както ни обединявала националната емоция по време на битка. Добър вечер, Наско. Да, аз съм тук пред Съдебната палата, където точно в 18:30 започна и митинга, който в момента върви. Тук операторът Росен Дахов ви показва и картина от хората, които са се събрали. Аз ще ви кажа, че тези, които и тази вечер за поред излизат по улиците, за да искат държавата, в която живеем, че не е държавата, която искаме да оставим децата си. Хората тук настояват за 7 основни ключови реформи. Първата е тези 7 предложения бяха раздадени и на хората, които пристигнаха тук, за да чуят отново исканията на инициатива Правосъдие за всеки. Излязохме на протеста, защото сме оплашени и се чувстваме застрашени всички ние. Аз съм майка на 2 деца и се страхувам не само за децата си, а за всички нас. Защото по улиците се случват неща, които ни остават в шок. Тази вечер, както и ти каза в самото начало, към протеста за съдебна реформа ще се присъединят и природозащитници. Те пък всъщност протестират срещу... Всъщност и двата протеста имат една и съща цел. Джакпотът на Бинго Милиони вече е билета. Печели до 1,5 милиона с 6 познати числа. На момента, без да чакаш топките от сферата. Новият билет Бинго Милиони. Нова възможност за джакпота и още много печалби. Това е. Тук протестът пред Съдебната палата продължава. Той ще тръгне по своя път покрай Министерски съвет и ще отиде до Народното събрание, където, както ви казах, ще се засече и с природозащитниците. Начина, по който гледа, показва, че него го вълнува и той възприема с пълната му сила това, сега което вижда. Един въпрос от упор. Какво беше усещал? То не може да се опише. Това е нещо невероятно. Красота, да излезеш из природата, просто не може да се опише. Каквото обаче и да подарите на любимите си хора за предстоящите празници, най-важното е то да остави приятен спомен от тях. А по данни на Евростат, над 1 милион българи живеят под линията на бедност и не могат да си осигурят необходимия минимален прием на калории на ден.
И на финала ето още малко данни от направеното проучване на синдикати. Очакванията на по-голямата част от българите за 2016 година са крайно песимистично настроени. 40% от българите смятат, че финансовото им положение няма да се подобри в следващата година, а 20% дори са на мнение, че ще става по-зле. Най-песимистично настроени са възрастните хора. И все пак има около 40%, които смятат, че живота им ще се подобри. Да се надяваме това да е така за всеки един от нас. Едно, поне според мен, от основните неща е да не нарушаваме ежедневния си ритъм на живот. Това, което правиме, когато сме вкъщи, да остават околните със същото впечатление, че се прави, когато ни няма. Като пример, ще дам примерно, че късно снощи депутатите одобриха законопроект, който разрешава на хомосексуалните двойки да сключват договор за съвместно съжителство. Така те ще имат същите права като хетеросексуалните двойки. Законопроектът разбуни духовете в Гърция и предизвика остра критика от страна на гръцката църква. И още една специална награда, която дойде в последния момент. Гайтан ЕОД ушива 6 мъжки ризи на мъжете от танцов състав Елешница за тяхното изключително представяне днес. Тук канат на сцената и такива хора, на които всъщност да се подиграват, защото ние това видяхме от кадъра. Те не могат да ги спрат да се яват. Те, ако искат да се явяват, да се явяват. Да, въпросът е, че те ги пускат по телевизията. Откъде накъде? Това никъде не се прави. Никога. Разбийте рикотата с захарта и ванилията. След това прибавете заквасената сметана и разбъркайте. Разтопете маслото в тигана, сипете кафявата захар, а щом започне да се карамелизира, прибавете овесените ядки и накълцания шамфастък. Когато се карамелизират, дръпнете от огъня и оставете да изстинат. Нарежете ягодите на филийки. Облепете стените на чаши за уиски с средните парчета ягоди. Сложете от крема, след това от карамелизираните ядки, отново прибавете пласт крем, а накрая украсете с парченца ягоди. Преди да поднесете, по желание поръсете с суров шамфастък и... Тук аз задавам въпроса, господин Лозанов, това етично ли е, което видяхме сега? Този кадър ще му го изпратим специално с въпрос. Това етично ли е? Ако смятате, че е етично, добре, не се намесвате. Ако не смятате, наложете глоба на това предаване. Това не е допустимо и ще бъде преодоляно. Аз ще назнача проверка, в която да установим обстоятелствата по така предложени от вас случаи и ще взема административни мерки по него. Припомням ви, че в края на октомври тялото на детето бе открито в куфар край Пасарел, а по-късно бе открито и това на майка му, която бе жестоко убита край Приморско. Аз съм бивш полицай, имам познати хора в полицията, които работят все още в Министерството и казват, ние сме вдигнали ръце, не можем да се справим, защото ние го хващаме, затваряме го, доказваме, че с проба наркотична, изпращаме пробите, връща се отрицателна, прокурора го пуска и няма справедливост. За това сме тук днес. Искаме справедливост. Което аз не го приемам за нормално. Все пак тези хора са обречени, не би трябвало да висят по коридорите. Като всяко допълнително животно може да бъде застреляно. Thank you very much.
Krdinna, Tatinna, Ta, Krdati, Tatatinna, Din, Krdinna, Dadinna, Da, Krdati, Dadinna, Dadinna, Dati, Da, Krdati, Dadin. Genadina, Dagina, Dagina, Da, Krdati, Dadatinna, Genadina, Dagina, Dati, Dagina, Dagda, Krdati, Dadinna. Krdinna, Tatinna, Genadina, Dagina, Tati, Dagina, Dagadina, Da, Krdati, Dadinna, Krdinna, Dadinna, Da, Krdati, Dadinna. Нашия град съществува от 200 години. Има 100 000 жители. Нито един, който да се различава от другите. Нито един фанатик, нито един учен, нито един художник, нито една поне за малко забележителна личност, която да събужда завист или горещо желание да му подражаваш. Примерно на брега на морето, в най-голямата жега в 12:30, просто така вече, преди да се прибера от плажа, няма да забравя как на хоризонта една бяла лодка се движеше бавно, докато погледа ми я изгуби от хоризонта. И в мига, в който вече тя изчезна, си представих колко хубаво щеше да са две лодки да плават една към друга. И вече се разви в главата ми една история от тези две лодки, които се срещат, как небето става по-силно, хоризонта още по-далечен. И безкрайното синьо, за което пея в песента, и любовта става, когато са две лодките, става толкова по-хубаво. И аз накрая винаги завършвам песента. Това е една малка бяла лодка, песента се казва. Завършвам, щом сме двама, страшно няма. И така, всичко може да те вдъхнови. Предлагам ви един много интересен вариант за пълнени калмари. Трябват ви туби от калмари, твърдо сварени яйца и зеленчуци. Първо почистете и нарежете наситно моркова, лука, домата и чесъна. Задушете зеленчуците за кратко в тиган с зехтина и половината вино. След това оттеглете от огъня и към тях прибавете наситнените босилек и магданоз. Посолете и подправете с черен пипер и настъргана лимонова кора. Половината зеленчукова смес прехвърлете в купа и разбъркайте с нарязаните на купчета яйца и галетата. Напълнете калмарите с яйчената смес, забодете отворите с клечка за зъби, надупчете ги на няколко места и посолете. Поставете напълнените калмари в съда при зеленчуците, добавете останалото бяло вино, похлопете и задушавайте за 10 минути. Препоръчвам ви да им се насладите, докато са още топли, с студено бяло вино. Разбийте рикотата с захарта и ванилията. Втори на 43 от секундата завърши французинът Гермо Файет, с което той изравни най-доброто си класиране и за четвърти път се качи на подиума в старт от Световната купа. Бронзовият медалист в дисциплината от Олимпиадата в Сочи 2014 Шетел Янсрот от Норвегия остана трети на 46 от секундата зад победителя. Италианецът Петър Фил се нареди четвърти на 72, а световният първенец от Гармин Шпартенкирхен 2011 Ерик Гей от Канада завърши пети на 90, записвайки най-доброто си класиране от март 2014 година насам. Лидер в подреждането за малката световна купа в спускането е Свиндал с 300 точки, пред Файет с 190 и Янсрук с 169 точки. Свиндал поведе и в генералното класиране на световната купа с 517 точки, пред Марсел Хиршер от Австрия с 440 и Янсрук с 307 точки. Спускането обаче беше помрачено от тежкото падане на действащия олимпийски шампион в дисциплината Матиас Майер. 25-годишният австриец беше в края на своето преминаване по трасето, когато беше изхвърлен от писта на един от завоите и се приземи много тежко. Той веднага беше откаран с хеликоптер. Праве бе! Който с глава е! Лева е, кажи май! Май глава му! Полтора минута остава! Екшън! Работе! 16 нокаута има в кариерата си Мартин Завада, но трудно се вижда как от този матч, от този развой може да изкопчи нокаут. Първо трябва да се изправи. Или ако не е изправен, поне трябва да бъде в по-горната позиция, с някакъв grounded pound да откаже съперника си. А в момента Мартин Завада не е изобщо на пътя на победата.
По-малко 30 секунди до края на втория рунд. Дъби на земята, кръв по асфалта, плащам да го видя и да ти пичам на кръва. С това, че посланието е огледало на обществото, в което живеем. Всички се мразят, всеки те мрази, всеки опитва да те бута, да те спъва и в един момент ти писва и почваш да псуваш и да нареждаш. Защото, пак казвам, не знаеш кой на какво ниво е от живота си и трябва да се внимава много с това, да не се нараняват, да не се нараняваме взаимно. Ако не беха му върнали книжката преди няма и месец за отнемане на наркотици, ако не беха му върнали джипа и книжката, сега баща ми ще да е жив. Тези хора, които убиват безнаказано и няма явно, като имаме пари, вече всичко е позволено. Нещо, което наистина преди няколко години беше така само една мечта. Но мечтите се сбъдват, когато се работи, когато се инвестира. 25% от българите няма да могат да отделят почти никакви допълнителни средства за Коледа. Малка част от тях, а именно 12%, ще могат да отделят сума до 20 лева, която едва ли ще може да стигне за прилична вечеря. За щастие, тази белачка не е само за снимките. Може да я имате. Карвинг белачка 6 в 1 с уникално двойно острие, което се плъзга гладко и под най-твърдата кора. Бързо, прецизно, стабилно, леко и компактно. Това е TNS 3000, оригинално немско ренде. Много просто. Първата им постановка, когато бях много по-млад, беше мечта за театър, а сега е реалност за театър. Изстрадано, изиграни с стотици представления. Общувал съм с хиляди души. Просто задължително е вече да има реално знание, а не мечта. Същевременно обаче взел да се съмнява. Как ще може да стане това? Ще ли е възможно Бог да приеме за свой раб някой като него, който чуждо битък е крал, сума ти по къщи ни е похитил и човешки живота толкова много е отнел? Почудил се, какво ли трябва да стори. Старецът го погледнал право в очите и с пълна увереност казал: Бог всеки го приема и тебе ще приеме. Стига първо да уредиш каквото дължиш, да се издължиш за греховете си. Че как може да стане това? Попитал с тревога разбойникът. Единственото, което Бог иска от тебе, е да откриеш и да му дадеш най-безценния бисер. Ами, това е толкова просто, извикал с облегчение досегашният похитител и мисълта му го пренесла към съкровищата, които някога бил скрил в пещерата си и с които можел да си купи каквото си поиска. Още на другия ден, рано, той наранил дисагите с най-необходимото, простил се със стареца и потеглил, за да изпълни своята задача до край. Сякаш криле били поникнали на нозете му, претършувал градове и държави, пропътувал места непознати, прекосил морета далечни, стигнал до край земи. С парите, които имал, можел всичко да купи, но той търсил само едно – най-безценния бисер. Накрая намерил един бисер с големината на лешник. Купил го, давайки всичко, което притежавал, и доволен се върнал при стария пустинник. Старецът погледнал добре бисера и рекъл: Благословен да си, човече, но това е един съвсем обикновен бисер. Не е най-безценният. Ами сега, зачудил се разбойникът, какво да прави? Разочарован, той пак хванал пътя. Пребродил и най-далечните страни, преплувал океани, опознал мъдри и премъдри хора,
Допитал се до най-умните на земята, но никой не бил виждал и никак не знаел къде се намира най-безценният бисер. Годините минавали, времената се променяли, косите му побелели, нозете му се изтощили. Отчаян, че никога не ще намери това, което търси, той с тежки крачки се отправил към колибата на стареца. Старче, викнал той, старче, къде си? Но не получавал отговор. Буренясала била градината, пуста колибата, но най-опостяла се почувствала душата на разбойника. Недалеч от себе си той видял запустелия гроб на пустинника, а върху самотния дървен кръст над него прочел: тук почива рабът Божий Макарий. Това съвсем се крошило разбойнишкото му сърце. Преседнал тогава край гроба на стареца и почувствал как безкрайна самота и мъка го обхващат. За един миг през ума му преминал целия му живот. Примъчняло му за спокойните дни, когато бил със стария пустинник, за милващия му поглед, за безкрайната му любов. Сигурен бил, че той е в прегръдката Божия, при Бога, когато толкова много обичаше и сега непременно вкусва от всички блага, от които се бе лишавал тук на земята. Но ето, той, разбойникът, вече няма никого до себе си. Какво ли ще се случи с него сега, щом не успя да намери най-безценният бисер, с който да изплати греховете си? Защо му трябваше да върши толкова много злини? Колко безкрайно много бе огорчил Господа. Няма за него вече спасение, осъден е, без надежда и оставен самичък, без любовта. В този момент от уморените очи на разбойника се търкулнала в дланта му една гореща сълза. Една единствена, скъпоценна сълза. Тръгнал да я забърше с ръкав и що да види? В шепата му изумително блестял най-прекрасен бисер. Това бил той, най-безценният бисер. Бисерът на покаянието. Често сядаме и ядем нещо, без да се замисляме какъв е произходът на храната ни. И тук не става дума дали пилето е било щастливо преди да му теглят ножа, или пък прасето си е играло с гуменопата в свинефермата, а за това откъде идва, например, домата или царевицата, продукти, които днес смятаме за такава даденост, че не знаем вече от кога човечеството ги ползва за храна. Тази празнина ще се опитваме да запълним в седмичната рубрика «История на храните». Сламата поскъпя, ние от вътрешността возим слама, сеното, лицерната, всичко се отиде нагоре. Мандржиите не дигат цената на млекото. Това е лошото. Добре, как може да се реши този проблем? Този проблем може да се реши само от фонд земеделие, някакви допълнителни помощи да се дадат на животновъдите, нали? Иначе трудно. Смяташ, че подпомагането е недостатъчно? Недостатъчно. Колко трябва да бъде? Първоначално, като ни запознаваха с европейските директиви, така ни обещаха, че ще се дигне цената на млекото, субсидии ще има за млекото. За млекото от началото почнаха по 3 стотинки да дадат субсидии, след това го намалиха на 1 стотинка, на 0,8 и край. 0,08 и свърши. Няма вече субсидии за млекото. Ти няма как да оцелеш при тази? Не можеш да се оцелеш.
Грижиш се за косата си, а тя е все по-суха, заплетена и изтощена. Обикновените шампуани съдържат агресивни химикали, които изсушават косама, и силикони, с които маскират увреждането. Взимах и го сложих. И след 2-3 седмици започвах да ставам по-леко, навеждам се по-леко, обувките се обувам вече така по-надежно. Преди ми заболяваше кръста, като измина 1 километър, сега мога да мина спокойно 10 км без да ме заболи. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 12 години. Съдържа флурбипрофен. Преди употреба прочетете.
Добър вечер, скъпи приятели на българското танцово изкуство. Днес се радвам, че съм част от този форум, защото имайки в предвид, че Вие сте с... Трябва да има диалог, разговор. да млъкне и ще има диалог. Значи, ние бяхме мачканите. Извинявай, само нещо искам да попитам, защото вероятността, нали, да напусна е голяма. Ами напуснете. Първо, вие сте човек с Вие трябва да сте в затвора, не тук в студиото. Психически отклонения, тежки. Вие изглежда не И разбирате. не виждам защо вие трябва да присъствате в телевизионно студио, да ме наречете не човек. Вие сте психопат, господи. Как може да дойдете да... Айде да мислите това го малко. гледат хора, нали? Идеята на състезателните дебати е най-вече да се развие умението за критично мислене, за аргументация у младите. На базата на това всъщност ние ги провокираме с доста интересни теми. Много дълго тук се твърдеше, че през нашата граница пилене може да префръкне. Не е ли така? Пилене. Минават афганистанци, всякакви други араби, иранци и така нататък. Второ, тогава, когато дойдат бежанците от война, които ние действително трябва да проявим към тях най-човешко отношение и да дадем съответните възможности, те трябва да търсят интеграция на трудовия пазар, в училищата, езикова и така нататък, а не да създадем някакви отделни средища или гета на бежанци. Такива условия има създадени. Въпросът е, че все още... Българина си казва, той е мигрант, виж го какъв е, афганец, носи хероин, може би и така нататък, не спазва закона. Броят на мигрантите, пристигнали в Европа по суша и вода тази година е преминал 1 милион, съобщи днес Международната организация по миграцията. Това представлява 4-кратно увеличение спрямо миналата година. Основните входни точки си поделят общо 6 страни, сред които и България. 3695 души са се удавили по официални данни на Международната организация по миграция. И това е нелепо, професор. Нелепо е, още по-нелепо е, че границата, която е толкова сигурна и трябваше само една боя да изложиме, тя не съществува. Тя съществува като географско понятие, като една черта. Колко афганистанци? На ден влизат по 100 афганистанци. Тия афганистанци всички знаят да стрелят с РПГ, ако говорим за подготовка. И с автомат Калашников. Те може да не знаят цялата азбука, може да се започнали и вероятно ще искат да завършат в Германия, но да стрелят всички знаят. Вие осъзнавате ли колко тъжно нещо ми казвате? Много колко тъжно. Вие осъзнавате ли, че сега говорим и ни гледат много хора, които... Нека да включим сега зрител, който не искам да чака. На телефона ли е? Добър ден! Добър ден! Обаждам се от Шотландия и гледам вашето предаване. Откъде? За това, което давате за екс-фактора, спор няма. Пълна гавра с хората. Пълна гавра. Искам обаче друго нещо да кажа. Благодаря, че ме доведеха моите дъщери и запалихме свещички за живите, за деца и внуци и за онези, които ги няма пред нас вече. Първо здраве. Здраве на себе си и на всички българи. Здраве! За всички европейци и за всички нас. Топлина в семействата и Бог да ни пази. Не бяха малко и тези, които чакаха, за да целунат ръка на патриарха, а той да ги благослови. Нека на този светъл ден да почувства всеки един от нас присъствието Божие. Любомира не смее и да помисли за кредит, защото вече изплаща такъв. С парите изпратила мъжа си в Германия. Според нея все повече семейства ще избират пътя на емигранта. Затова съветва управляващите. Може ли, и се сетих за Антонио Бандерас, може ли фолклора наистина, и защо фолклора до този момент не се е превърнал в притегателна сила за туристическия сектор в България? Поне не толкова, колкото аз и може би група съветски учени си мислим, че това е. Значи, примерно в фестивала в Жерав, на който правиме, привличат туристи и това нещо го четат туроператорите. Това е сигурно, защото там това е много малко. Нали? Да се превърне, ако направим дестинация, да речем фолклорен туризъм, ще бъдем първата страна в света. Може би в това отношение. Ами защото да, говорим си с Министерството на туризма, си говорим, оттам идваме, дето се казва. И така както всяка година тук през последните 4-5 години, нас, българите в Дания, е възможност да се срещнем
да поговорим за България, да попеем песни. Нататък. Искам да благодаря от името на всички бански фукли. Може би ще прозвучи пак клиширано. Искам да поздравя организаторите с перфектната организация и за всички тези топли емоции, не знам как да се изразя, които днес почувствахме тук на... Защо се просълзихте? Тежко ми е. Плачете защо? И за всичко. За това, което става в държавата. Много ми е тежко. Излишна мнителност и на моменти прекалена доверчивост са причина за недоразумение в личния ви живот. Деловите срещи са неуспешни. Везни. Имате възможност, стига да поискате, да завършите задачите си на работното място. Не провеждайте разговори, свързани с заеми. Скорпион. Докажете на всички, че сте способни да постигнете целта си и да завършите започнатите задачи преди посочения срок. Ще впечатлите своите колеги. Стрелец. Отношенията с колегите ви са хармонични. От вас зависи дали ще ги спечелите. Не се престарявайте в желанието си да покажете колко сте добри. Козирог. Не е изключено да стабилизирате финансовото си положение. Заслужили сте го заради добрите резултати от работата ви в последните дни. Водолей. На работното си място сте прекалено разсеяни. По-добре помолете някой колега да свърши работата ви вместо вас, за да си спестите грешки. Риби. Денят е неблагоприятен за общуване. Бъдете въздържани в изразяване на емоциите и обмислите думите си. На работното си място сте разсеяни. Вашата лична година в период от рождения ви ден до 31 декември е емоционална и завършваща. Приключете изостаналите задачи. В регресия се осъзнава великият замисъл на режисьора на живота. В един миг става ясно. И ние сме участвали в режисурата или поне сме обсъждали. А после, сякаш лекомислено сме забравили за това. Такъв е великият сценарий. В тази епоха на напрежение мнозина избират да поемат по пътя на осъзнаването и достигат до най-дълбоките стонове на своята душа. Пътищата, които тя следва във великото си пребиваване в чудновати вселени и звездни маршрути, и отвеждат и тук, на Земята. За голяма част от хората е повече от страховито да изучат собствената си душа. За други, това е предначертано в момента на раждането им. Може да се досети защо всеки път има повтарящи се изпитания. Сигурно е, че те, изпитанията, ще се повтарят, докато не ги преминем успешно, според космическите закони.
touchez pas. Là, mettez-moi ça d'abord. Много пъти съм давала пример, както батерията има анод и катод, както има положителни и отрицателни качества, така, уважаеми зрители, има Бог, има и Сатана. Бог, това са, например, положителните качества на всеки един от нас. Във всеки един от нас има частица божественост и това се определя от нашите положителни качества. Отрицателните качества в нас са Сатана, т.е. отрицателните качества са нещото, което ние трябва да се стремим малко от малко поне да потиснем или изобщо да изкореним от себе си, за да може бавно и полека във всяко едно наше прераждане ние да вървим към духовно усъвършенстване. Всеки има право на мнение, уважаеми зрители. До ден днешен няма еднозначен отговор на това какъв е смисълът на човешкият живот. Лично, мое мнение, както и въз основа, разбира се, на информацията, която съм получавала, смисълът на човешкия живот е в... Всеки има трудности, всеки има лоши дни. Благодарим, че сме живи, живи и здрави. Да пием, да се напием, всички мъки, лоши дни да забравиме. Да пием, да се напием, с пълни чаши догоре, хайде на здраве. Казвам се Мариана и съм родена на 23 май 40 година. Така? Искам да питам за внука ми Момчил, който е роден на 13.9.90 година. Употребява и алкохол, не мога да разбера друго употребяване. Добре. Много агресивен, много непослушен, с всички се кара в семейството, неспокоен. Разбрах. Разбрах, Мариана. Сега ще направя проверка. Вземаме и на кръст, като се започна отдолу нагоре и отдясно наляво, прекръстваме вратата, въз основа на което вземаме част от восъка и слагаме отгоре на касата, за да може да ни пази от тия лоши хора, които влизат в нашия дом. След това се взема тамян и се изчиства, като се сложи на въгленче или на котлона, ако имаме такива старите котлони, да изгори и да опуши целия дом. Така може да изчистим част от енергията. Добър вечер, кажете. Забравете за депресията, самотата и стреса. Това е идеалният продукт за тези, които искат да повишат своя успех с жените. Той е изключително ефективен, независимо от възрастта и социалния статус в обществото. Благодарение на чудотворната мощ на феромоните ще бъдете по-желани и по-харесвани навсякъде и от всички. В училище, в университета, в работата, по време на почивка, на купон, на обществени места, в заведения, в транспорта, на делови срещи. Направете ги вашето непобедимо оръжие за сексуално привличане. Защото те не казват «аз не вярвам». Да, всеки носи в себе си и недоверието, но нещо, което е разпространено, нещо, което е доказано хилядолетия и се предава, ние може ли на всичко да отричаме? Ето това са неща, върху които можете да се замислите. Или, примерно, това, което ви говорим. Насочете. Добър вечер, здравейте!
Този човек наистина беше Божи син. Тази вечер проверявам има или не негативна структура насочена срещу вас или срещу ваши близки. Първо. Второ, изгарям отрицателната енергия, полепнала по вашите астрални, ментални или енергийни тела. Едно и също е енергийното прочистване с светената, преструктурирана водичка, както и намаляване на страха, стреса и безсънието. Ритуал за любов в няколко посоки. Първата посока, това е тогава, когато ние сме сами уважаеми зрители. Втората посока, тогава, когато ние имаме партньорска връзка и нещо в нея не е наред. Третото, уважаеми зрители, това е тогава, когато ние имаме семейна връзка, но нещо също така не е наред. Мила, аз сега ще се върна. Къде отиваш? Трябва да отида до града, после да изпратя другарите си. Не е истина. Николай, защо си толкова разсеян днес? Какво се случва вчера пред театъра? След 1 час ще се върна тук и ще бъда пак при теб. Не нагледна моя. Погледът ти е тревожен. Цяла нощ не съм спал. Кажи ми нещо. Кажи ми нещо. Какво? Какво да ти кажа? Всичко наоколо е толкова таинствено. Старите дървета стоят, мълчат. Кажи ми нещо. Какво? Какво да ти кажа? Какво? Нещо. Не дей. Не дей. С Богом, скъпа моя. Може би ще започна от началото. Като студент в 4-ти курс на пешеходна пътека ме блъсна лека кола с голяма скорост. За части от секундата аз се простих с живота, с близките и усетих как политнах нагоре. Не се издигнах много, не се отвори тунел пред мене, но за мен в един миг се откри една перспектива на тялото ми от около 20-30 метра височина. За това време се бяха събрали, тялото беше поне на 7-8 метра след пешеходната пътека, след удара от леката кола и беше разплескано на асфалта. Бяха се събрали множество хора и те говориха, ръкомахаха. Най-любопитното е, че този интерес, какво става с мен и как мога да наблюдавам отгоре, когато все пак мисълта остава. Аз мислих, че съм мъртъв, аз гледам всичко отгоре, от високо. Този интерес и при това към това разплескано тяло ме привлече към него. Аз видях един старец, който беше с бели коси, сега и аз побелях, но един човек му държеше шофьорската книжка и му се караше и казва: идиот, простак, уби момчето на пешеходна пътека, с каква скорост караш? Аз ги чувам тези слова отгоре и казвам: това не е вярно, аз съм жив, защо му се кара? И същевременно виждам тялото и се чудя как може да виждам и да чувам и то отгоре, а не от тялото си. И най-парадоксалното е, че точно състраданието към този безпомощен човечец, който се тресеше от страх, вероятно от стрес, от изненада, ме засмука и върна отново в тялото. И тогава си спомням много ясно как един старец, хората бяха доста отговорни в уния времена, 80-те години на миналия век, каза: момче, този човек те блъсна, ето му шофьорската книжка, осъди го.
Сега аз вече виждах и чувах от тялото си. И само с едно движение казах, тръгвай си, тръгвай си. Аз го съжалявах. Крещение